с една среща с читалище Съгласие 1869 и Забравените плевнали. Сенки от стария плевен. Един от забравените. Георги Домусчиев. Нещо и за плевен. Да скицирам сенки на живели някога хора и да не кажа нещо и за родния им град. Не, това би било от моя страна нещо непростимо. Най-сетне, как да забравя мястото, където и аз живях с първите възторзи на детето. Но едва ли мога да кажа нещо за Плевен, ако не затъна и този път в мъглата на спомените. И щом за произхода на града няма нещо установено, чуйте за това и от моя 100-годишен дядо, че някога се ширила тука Каялъшката долина, пуста и необитаема. В нея буковчани зиме държели за добитъка си плява, от което по навики те започнали да зоват долината Плевена. Постепенно около тия камари с плява изникнали и жилища за хора, докато това селище най-после пораснало и заприличало на малка паланка. Че това е тъй, ще измоля вашето търпение да чуете още веднъж от дядо. В чумната година, разправяше той преди много време, умря първото ми дете. Заболя от чума. Щом се върна от вода с томната и умря за 2 дни. Бяхме го пратили за вода на кладенчето. Не много далеко от църквата беше това кладенче. Оттам, докъде очи гледат, шумеше все озряла царевица. А целият цър-пазар беше такова голямо блато, растеше в него само тръстик. И да не мислите, че съм запомнил и аз Плевен като нещо по-голямо. Сгушен в същата долина, между големите още тогава баири, той имаше вид на жалка паланка. Малки и прихлупени каштурки с старомодни и широки чардаци. Дворове, обрасли с чемшири и оградени с ниски и полусрутени довари. Такъв беше общия вид на Плевен по онова време. И всичко в самия град имаше толкова прост и печален вид, като закриволичат ония тесни улички с зеленясали и мирисани локви. Сегашните файтони с гумени колелета едва ли биха се решили да минат по тях. Поради това целият град с тия локви лете се обръщаше в извор на зараза. Но сякаш напук на всички тия неудобства нищо не възпираше простия и естествен живот. Цялото лято, като се отсъби над града онова слънце, топиш се като свеж. Къде тогава да подухне ветрец? Наоколо само голи и ожарени баири, бълхи да гониш по тях. В центъра, само тук и там, градът приличаше на нещо и задоволяваше до неиде окото. Само там ще зърне човек по-лични къщи. На Георги Хаджи Костов, на Чорбаджи Златан, на Иванчо Вацоло, на Хицо Шопа, но и тук, и по краища на града, все същата дълбока и сънлива тишина. Нависналия над града въздух изглежда като да е напоен единствено с тая мъртвешка тишина.
Нейде из махалата ще доловиш родна песен, прилична повече на плач. И едва ще се откъснат от някоя къща глухите удари на стана. Тък-тък, тък-тък. И най-сетне нощта със своите едва мъждукащи финери ще притисне всичко живо, докато ранобудни петли отново възвестят близкия ден с неговите радости. Ето ви и Плевен, какъвто съм го запомнил преди много години. Може би е досадно някому, или както казвам аз, може би е досадило някому такъв прост и печален живот. Не се съмнявам. Но в мен винаги и до край ще живее споменът за града ни, защото свободно и непринудено живееше тогава човекът под неговото небе и не заспиваше с отровена душа и тежък размисъл за утре. Неделя сутрин с Мариета Кълъпова.